Даяна! Да, Смайли, наслади се. Това е новият ми облик, както искаше. Без вежди. Смайли, защо? Божичко, това не е Даяна. Момчета, почекайте. Даяна, защо наистина си обръсна веждите? Можеше да направиш много други неща. Много по-лесно е да ме целунеш, например. Даяна не ти прощава! Смайли, няма да те целуна. И искам да те помоля да не ми поставяш повече условия. Готови сме да започнем нашата тренировка. Но трябва да сме сигурни, че няма да заговорничиш с баскетболистите зад гърба ни. Няма да им казваш какво си говорим с момичетата. Талисман на Бъни ли си или талисман на баскетболистите? Талисман само ни разочароваш. Виж, внимавай, защото можем да те сменим с по-надежден. Талисман, все по-малко ти вярваме. Момичета, разбрах ви. Винаги съм на ваша страна. Баскетболистите просто искаха да се сдобрят с вас. Имах добри намерения. Имаше добри намерения и това е както винаги. Талисман, да не говорим повече за това. И така, талисмане, предупредихме те. Да, предупреден съм. Чувствам се, сякаш имам двойка, а вие сте ми изнесли лекция. Тогава, талисмане, не прави грешки и ние няма да те притесняваме. Хайде, момичета, да започнем нашата тренировка. Добре, няма да казвам нищо на баскетболистите или мога да бъда изгонен от отбора. Добре, момичета, готов съм за тренировка. Мога ли да съм с вас? Съжалявам, Яна, но екипът ни е пълен. Освен това, нямаме повече екипи за тренировката. Да, Яна? Яна, ти си бунтарка, но не и мажоретка. Момичета, преоблечете се. Така, чуйте, момчета. Ако искате нашите момичета да ни простят, сега влизаме и им даваме подаръци. Смайли, разбрахме те! Затова подготвих подаръци. Това е първият ми млечен зъб. Ще го дам на Даяна и тя ще ми прости. Ще подариш на Даяна първия си млечен зъб? Какво? Сладко е! Тя веднага ще ми прости. Ще й дам и тази кукла и ще кажа, че когато пораснем и се оженим, ще имаме ей такава дъщеричка. Готино! Надявам се Даяна да разбере намерението ти. Ами, момчета, какво сте подготвили за вашите момичета? Как ще им се извините? Ще дам тази кристална топка на Мери и ще кажа, че разбитото ми сърце е в нея. Ще кажа, прости ми. Момчета, страхотен подарък сте подготвили. Аз може би няма да се извиня. Купих обикновени фиби. Да, Тимур, не съм сигурен, че твоята Кати ще ти прости. Добре, момчета, да отидем да подарим подаръците. Ще видите, Даяна ще ме целуне днес. Хайде, момичета. Раз, два, три. Победа! Бъни са супер! Бъни са най-добрите! Бъни винаги ще победят! Момичета, момчетата са там! Победа! Бъни са супер! Бъни са най-добрите! Бъни винаги ще победят! Талисмане, пак ли ги повика тук? Не, момичета, не съм го направил. Честно дума. Баскетболисти, какво става? Защо сте в нашата зала по време на нашата тренировка? Веднага спрете да ни преследвате! Добре, че и аз нямам проблеми с Айс, момичета. Току-що скъсахме. Момичета, сега ще приключа с това. Яна, спри. Трябва, Даяна. Излезте от спортната ни зала веднага. Даяна, спри да ми се ядосваш. Дойдох да се извиня пред теб. Виж, това е първият ми млечен зъб. Смайли, сериозно ли? Решил си да ми подариш първия си млечен зъб? Да, Даяна. Ето, приемаш ли го? Еха, Смайли, сериозно ли? Но защо зъбът е толкова развален? Не те ли е срам да ми правиш такива подаръци? Ето, вземи си го обратно. Виждаш ли, зъбът не помогна. Добре, Даяна, ако не те интересува зъбът ми, вземи поне тази играчка. Бъдещата ни дъщеря ще изглежда така. Смайли, може би твоето бъдещо дете ще изглежда така. Но сега имаме тренировка, така че излез от тук. Веднага! Добре, хайде, момчета. Чакай, Смайли, Мери, вземи тази топка с моето разбито сърце. Кати, купих ти фиби. Знам, че ги харесваш. Момичета, какво сега? Прощавате ли им или се правите на интересни? Какво ще правите? Хей, махайте се от спортната зала! Чим, Макс, не ме интересува разбитото ти сърце и тази топка. Тимур, задръж ги за себе си. Слушайте ме, момчета. Излизате от залата или се обаждам на директора. Броя до три. Едно... Добре, момчета, да тръгваме. Да тръгваме. Кати! Уф, напълно ли са откачили? Те искат да се сдобрят с вас. Те искат, но ние не. Добре, момичета, нека продължим нашата тренировка. Аз страхотно се справям с новите движения на мажоретките. Яна, ти не си мажоретка. Хайде, момичета. Едно, две, три. Победа! Бъни са супер! Бъни са най-добрите! И какво? Даяна, целуна ли те? Чакай.
Даяна, знаеш ли какво? Днес ще ме целунеш на всяка цена. Щом Смайли каже, значи ще е така. Бани! Леле, момичета, не мога да продължа тренировките, когато баскетболистите постоянно убиват настроението ми. Не обръщайте внимание на баскетболистите. Нека продължим нашата тренировка. Ако дойде тук отново. Така, момичета, да започнем от начало. ПОБЕДА! Победа! Бъни са най-добрите! И така, 26 минус 3. Пица, какво ще кажеш за лъжиците и вилиците? Проверих и липсват 3 ножа, 4 вилици и 8 лъжици. Казах ли ти да следиш учениците? Често крадат. И сега кой ще го плати това? Айс, не броя колко са ножовете и вилиците, когато взимам мръсните чини. Ако пак откраднете вилица или лъжица, ще ядете с ръце. Какви вилици, какви лъжици, Пица? Ние не крадем. Слушай, Пица, имам си собствена вилица, която си нося от вкъщи. Дима, защо си носиш вилицата от вкъщи? Защото пицата ми е зле посудата. Слушай, Дима, не дай да знаеш много пред твоята жаба. Жабки, вие ли откраднахте вилиците? Разбира се, Айс. Сякаш имаме нужда от стрес. Айс, лимонада за най-добрите. И нещо сладичко. Приятелки са. Слушай, Айс, може би Блонди и нейната нова приятелка крадат вилиците. Блонди ли? Слушай, Блонди, къде е посудата? Момичета, аз няма да плащам заради вас. Аз не разбирам, Айс. За какво говориш? Подробности. Някой краде вилици и лъжици от нашето кафене. Това вие ли сте? Кажете ни. Или няма да получите лимонада и сладкиши. Какво? Какво, Айс? Кой ти го каза? Кой ми го каза ли? Кой? Баже да приятелка жаба. Чух да казва, че това са Блонди и нейната приятелка. А, жабите! Женя, виждам, че имаш дълъг език. Сега ще ти обясним кой командва вече. Слушайте, блондинки, нямам дълъг език. Просто казвам това, което мисля. Разбрахте ли? Женя, толкова ли скучен животът ти? Тогава защо създаваш проблеми? Защо са ни нужни вилиците и лъжиците? Или вие, BFF, имате нужда от разнообразие? Предполагам, че това е истината, щом всички в училище ти се смеят. Слушай, Женя, ако пък кажеш нещо за мен, никога няма да видиш зелено-оранжевата униформа. И ще има още едно русо момиче вместо теб. О, Блонди, защо ме плашиш? Ти даже не си капитан и не решаваш кой ще бъде в отбора на жабите. Слушай, Женя, треньорът решава всичко. Ако си забравила, моята Леля е нашия треньор. Ако си забравила, ще ти напомня. Леля ти е жена на Чичо ми. Млъкни, Женя, никой не трябва да го разбира. Нека всички разберат. Послушай съвета ми, Женя. Дръж си устата затворена или ще напуснеш екипа ни. Можете ли да спрете да се карате зад гръба ми? Или ще стане и ще изляза в коридора? Костя, не се шегува. Знаете ли какво може да направи? Дива, искаш ли ти да си в коридора? Хей, жаби, без конфликти в моето кафене. Кой ще чисти след това? Чухте ли? Звънецът за часа. Така че се разкарайте. Блонди, разкарай се. Предполагам, ме разбра. Деца, днес имаме много важен урок. Става дума за смог. Кой знае какво е? Учителю Майк, аз знам. Смогът е голямо натрупване на дим в атмосферата. И ние го дишаме. Браво, Даяна! Кой знае причината за смога? Спокойно, учителю Майк. Смогът е заради човешката небрежност. Да, хората палят гори и поля. Учителю Майк, като застанах на автобусната спирка, имаше много коли. Не можех да дишам. Виж, Патрик, ето защо смогът може да е един от най-важните проблеми. Още нещо, учителю Майк. Знам, че трябва да засадим много дървета, за да избегнем смога. Добре, Айс. А кой засади дървета миналата година и колко? Учителю Майк, аз засадих 4 дъба и 2 брези. Браво, Пица. Настя, а ти колко дървета засади? Аз не садя дървета. Засадих цветя на вилата ни. А сега, деца, нека разберем откъде идва смогът в града. Настя, поне не лъжи! Даяна, не лъжа. Обичам да съдя цветя. Учителю Майк, мога ли да кажа нещо? Знам нещо! Разбира се, Тимур, кажи ни. А вие, деца, записвайте. Леле, Тимур, излизаш на дъската и искаш да покажеш, че си най-умният човек на света. Даяна, той е братът на Смайли. Настя, чуй какво ще ти кажа. Всеки от баскетболистите е позьор. Слушайте, Тимур, той ще ни разказва неща по темата. Чуйте ме, това е истинска история от живота. Ние я знаем, учителю Майк. Учителю Майк, можете ли да преместите жабите по-далеч от мен? Не, учителю Майк, преместете я нея. Тя зае мястото на Стела. Момичета, не се карайте помежду си. Браво, Тимур. Кой друг ще ни разкаже история по темата? Пс, Тимур, какво искаш, футболист? Какво става? Чух, че мажоретките не са искали да ви простят. Въпреки подаръците. Мотнете! Момичетата скоро ще ни простят.
Деяна, Деяна, разваленият млечен зъб на Смайли наистина ли беше в кутията? Настя, толкова беше развален, че не можех да повярвам, че е зъб. О, боже мой! Изглежда, че Смайли е обичал десертите. Днес той каза, че ще го целуна и беше толкова уверен. Защо? Момичета, какво говорите? Нищо, учителю Майк. Учителю Майк, Смайли иска да целуне Деяна. Настя, не трябваше да казваш това пред всички! Нашият урок не е да мислим за целувки. Скъпа, избери стил, който харесваш, аз ще платя. Ран, не ти ли харесва как изглеждам? Не, просто искам ти да изглеждаш най-добра от всички. О, не очаквах да те видя тук, Ран. Решила си да купуваш нови дрехи ли, скъпа? Да, Мия, можеш ли да си представиш? Ран, какво мислиш за тази рокля? Скъпа, избери всичко, което ти харесва. Райан плаща. Мия, чули? Райан плаща. Така че избери три аутфита за мен. Бързо. Лейла, лесно е. Ти изглеждаш като кралица с тази рокля. Какво мислиш за това? Лейла, страхотна е. Следващото. Лейла, с тази рокля ще изглеждаш като истинска принцеса. Райан, приличам ли на принцеса? Разбира се, Лейла. Изглеждаш като най-красивата принцеса в целия свят. Следващото. Райан, какво ще кажеш за този гъщеризон? Предполагам, че изглеждам страхотно. Лейла, много яко. Лейла, купуваме и трите. Мия, опаковай ги, моля. И какво сме ли? Деяна, целуна ли те? Деяна не само не го целуна, но дори не говори с него. Момчета, казах, че Деяна ще ме целуне. Ще видите. Запази спокойствие. Момичетата няма да ни простят. И подаръците няма да помогнат. Аз казах, че това е лоша, лоша идея. И талисмана също. Първо беше с нас, а сега е с мажоретките. Момчета, не знам за вас, но Деяна ще ме целуне. Днес. Ще видите целувка. Смайли, забрави за мажоретките. Как ще те целуне? Тимур, казах, че ще ме целуне. Имам идея. Смайли, не ни плаши. Момчета, ще видите. Сега ще отида при нея и ще кажа пред всички. Целуни ме или... Мисля, че тя ще ти каже да се разкараш отново. Ще видим. Момчета, участвате ли? Разбира се, да! Вежди, къде беше цял ден? Не те видях. Криеш ли се от мен в училище? Не, не, просто играех футбол с момчетата. Играл си футбол с момчетата? А на мен внимание! Винаги прекарваме времето си заедно. Ще те изпратя до вкъщи след часовете. Вежди, знаеш ли какво? Мисля, че не ме обичаш. Обичам те. Патрик, как да го разбирам? Звъня, но ти не вдигаш телефона. Пиша ти, не ми отговаряш. Аз какво да мисля? Жоже, всичко е кофти в обучението ми. Майка ми контролира всичките разговори и чатове. Знаеш ли какво, Патрик? Би било по-добре, ако майка ти обясни, че не е добре да се лъжат момичетата. Ти лъжеш! Жоже, не! Всичко ще се оправи след седмица и пак ще си пишем. Костя, може ли да спреш да играеш, Дима? Карина, чакай, няма да загубя. Костя, защо спре? Хайде да играем! Да, разбира се. Костя, не играе! О, божичко! Дима също не играе. Помните ли къде ще отидем днес? На кино. Салатон на кино. И? Какво? Ние? Крайна, прибираме се след училище. Не, Костя, ние не се прибираме. Дима, помагай, иначе трябва да отида на кино с нея. Здравейте, ученици! Деяна, ти беше много готина с баскетболистите. Настя, не. Смайли просто си помисли, че ще му прости заради някакви подаръци. А Тимур, видяхте ли го? Той ми купил Фиби. А Макс? Той работи за съчувствие. И моето сърце също е разбито. Момичета, мисля, че трябва да игнорирате баскетболистите. Просто ги игнорирайте. Във всеки случай, баскетболистите няма да получат нашата прошка. Деяна, помниш ли какво ти каза Смайли? Настя, той просто продължава да мечтае. Нека мечтае. Всъщност, момичета, беше смешно. Видяхте ли колко неуверен беше Тимур? Ръцете му трепереха с фибите. Костя, чули, Смайли иска да целуне Деяна. Дима! Отиваме на кино! Дима, няма да е интересно. Какъв филм ще гледаме? Междузвездни войни или Сапунени опери? Междузвездни войни! Хей, ученици! О, Патрик! Защо са толкова страшни? Жоже, те дойдоха да се разберат с бунтарките! Дима, тръгваме ли? Слато не! Трябва да спра Деяна да целуне Смайли! Дима! Вашите извинения не се приемат, баскетболисти! Виж, Вежди, как баскетболистите чича след бунтарките. Те наистина се обичат, а ти мислиш само за приятелите си и за футбола. Жули, но ние имаме добри отношения с теб. Смайли, може би не трябва да го правиш. Деяна не е в настроение. Тя ще ти каже да се махаш отново. Не. Така, Деяна. Мислиш ли, че ще тичам след теб? И ще плача? Грешиш. Искам да ти се извиня. За последен път. Пред цялото училище.
Всички чуха ли? Смайли се извинява на Даяна. Не му прощавай, не му прощавай. Колко мило! Патрик, виждаш ли силната им любов? Жужа, баскетболист е лъжец. Макс, ако Даяна прости или целуна Смайли, тогава ще се извиня и аз на Кати. Тя няма да му прости. Пак ще се излагаме. Смайли, давай, продължавай. Какво следва? Добре, Даяна, ако ме обичаш и ми прощаваш, целуни ме пред цялото училище. Но ако не го направиш, покажи на всички, че си истинска бунтарка и си обръсни веждите. Карина, би ли си обръснала веждите заради какво мен? Какво става с теб? Значи няма да гледаме сапунка до вечера. Даяна, това е лъжа. Предполагам, че Смайли ще използва нечестни игрички. Кати, няма да го целуна. Даяна, просто забрави. Даяна, какво означава да обръснеш веждите си или да го целунеш? За нищо не си му длъжна. Слушай, Смайли, грешен опит. Така че, свободен си. Момичета, чакайте. Е, Даяна, какъв е твоят избор? Кажи пред всички. Ще ме целунеш ли? Знаеш ли какво? По-добре да си обръсна веждите, отколкото да те целуна. Иди да целунеш жаба. Искаш ли нещо сладко, Смайли? Баскетболисти, свободни сте. Добре, Даяна, това е твоят избор. Чакам те в следващото междучасие тук. Искам да видя как изглеждаш, без вежди. Да видим каква бунтарка си. Хайде, момчета. Даяна е толкова глупава. Тя направи правилния избор. По-добре без вежди, отколкото да целува този смърв. Да, вежди, това е истинската любов. Да обръсна веждите си. Не мога да си се представя без вежди. Хайде, момичета. Даяна, ще си обръснеш ли веждите? Чухте ли какво условие има Смайли? И какво реши? Какво реших ли? Няма да го целуна. Даяна, ти сериозно ли? Мери, няма да си обръсна и веждите. Даяна, той ли ще те контролира? Ти си бунтарка. Настя, не е толкова лесно. Той отправи това предизвикателство към мен пред цялото училище. И не мога да се отметна, защото ние сме бунтарки. С основа. Кати, каква основа? Даяна ще нанесе фондиотен върху веждите си и ще изглежда така, сякаш ги е обръснала. Слушайте, момичета, това е страхотна идея. И тогава Смайли ще повярва. Разбира се, Даяна, и тогава Смайли никога няма да дойде при теб да се извинява. Да, момичета, това е добра идея. Кати, дай ми основа. Успокой се, Смайли, не проработи, не проработи. Да, идеята с подаръците не беше добра. Не, момчета, не разбрахте. Ако Даяна не си обръснала веждите, трябва да ме целуне. Какво мислите за новото бунтарско момиче? Даяна, по-добре да не го правиш. Даяна, само някой да не вземе твоя снимка и да я публикува. Не ми пука за това, момичета. Най-важното е да не се целува повече с този баскетболист. Даяна, а след седмица спираш да нанасяш фондиота и ни казваш, че сте пораснали веждите. Даяна! Да, Смайли. Наслади се, това е новият ми облик, както пожела, без вежди. Смайли, защо? О май гош, това не е Даяна. Момчета, чакайте. Даяна, защо наистина си обръсна веждите? Можеш да направиш много други неща, много по-лесно е да ме целунеш. Даяна не ти прощава. Смайли, няма да те целуна и искам да те помоля да не ми поставяш повече условия. Божичко! Смайли, изглежда, че Даяна е направила нещо с веждите си. Имам чувството, че ги е маскирала. Даяна? Изглежда, да, но нямам вежди. Не виждаш ли, няма ги? Както и да е, баскетболисти, какво забравихте тук? Това е събликалната на бунтарките. Събирай приятелите си и се махайте. Да, разкарайте се. Чакайте, момичета. Даяна, не си си обръснала веждите. Сега всички в училище ще знаят, че бунтарките не държат на думата си. Добре, това убива вашата репутация. И после, момичета, вие ще хухнете след нас. О, боже мой, не го взехме предвид. Даяна, просто кажи на Смайли да излезе. Момичета, репутацията на бунтарките е по-важна. Така, Смайли, слушам те. Какви са ти условията? Даяна, ако искаш всички да мълчим, имаш само един начин. Целувка. Даяна! Окей, Смайли, нека те целуна. Той го направи! Шокиран съм. Смайли целуна Даяна, както обеща. Казах ли ви, че ще получа целувка? О, боже мой! Приятели, загубих! Приятели, сложете лайк, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и чакайте новите ни готини епизоди. До следващия път и чао! Това беше смелата леди Даяна. Така че Даяна мисля, че тази целувка означава прошка. Ей, трябва да се извиня на Кати. Мери, прости ми. Не ми пука. Пухи, какъв филм ще гледаме? Междузвездни войни или някакъв романтичен филм?
Добре, Даяна, целуни ме, ако обичаш. О, Боже мой, не можем да мислим за това. Даяна, просто му кажи, какво беше?